фотографията трябва да се прави от бачкери. Защото фотографията, правена от хора, които имат чиста работа, не е чиста работата. Аз уважавам арменците по принцип. Няма нищо лошо да си просто един професионалист и да не казваш аз съм творец. Строителя да се строи, архитекта примерно твори, ама не. А пък архитекта, ако прави някакви панелни сгради, може да ги проектира много добре, но те са някакви там едни и същи панелни сгради. Примерно той не трябва да има претенции, че е някакъв творец, но да си има претенции, че е един прекрасен архитект на панелни сгради. И няма нищо лошо в това, докато всеки един фотограф се изживява като някакъв творец, което е супер глупо за мен, защото по някакъв начин се е наложило това нещо, че ти като си с апарата и твориш, и това е най-странното, пък ти като с апарата снимаш. Човека, който има претенции да се изявява като творец там, докато си щрака с камерката, като отиде на работа, според мене, може и да не съм прав, сигурно не съм прав, но той е един калпав работник. Щом може да си творец с камерката, бъди творец и с касовия апарат, бъди творец с чашите зад бара, бъди творец с лопатата. А това нещо аз не го виждам. Значи фотофорум имат 80 000, какви са водят там автора. Но от тях, примерно, сигурно 20 000 си имат за творци, което не е малко. То 5 сервитьорки добри в България няма. Не мисля, че повечето хора са искрени, като ги правят нещата, които правят. Имам чувство, че тези хора правят някакви красиви неща. Нали, те в реалния си живот са някакви там се псуват и викат и са си нормални хора. И в един момент казват, аз сега тук ще снимам какъв бих желал да бъда. Да. Няма смисъл, нали, покажи какъв си или покажи какво правиш, какви са ти приятелите. Сега, значи гледаме снимки, 95% жени на снимките. Аз имам чувство, че мъжете, които снимат, нямат приятели. Значи ти ако си искрен, нали, ще снимаш хората, с които общуваш, хората, с които се напиваш, хората, с които се биеш, примерно. А те снимат неща, които очакват да се харесат. Ето сега, освен фотосалон, има и някакъв фотоконкурс с прекрасно име, нали, от любов към живота, и там има 80% бременни жени. Добре, не може ли да има бременни мишки, бременни котки или бременни слоници? Защо трябва да са само бременни жени? На мен това не ми е ясно, понеже много е ясно, че хората не правят деца от любов към живота, защото едва ли слониците правят деца от любов към живота. По-скоро живота от любов към хората ги кара да правят деца. Що си идва отвътре това нещо? То не е от любов. От любов хората си поливат цветята в къщи, защото те не им трябват тези цветя. Ами си ги правиш, защото искат да им е красиво, примерно. Кажи ми за фотосалон. Черно-бялата фотография. Фотографията е тъпо да се дели на черно-бяла и цветна. Някои неща са си черно-бели, други са си цвет. Ти мацки сваляш ли с снимки? Не. Фотографията си е изкуство, според мен, да, твърдо. Друго, което си мисля, че всъщност всеки един човек може да стане известен фотограф, стига да има богати приятели. Значи сред фотографите е много така огромно внимание се отделя на това, кой за колко пари си продава нещата. Но според мен всъщност скъпа фотография не би трябвало да има. Оттам пък вече, ако примерно и аз имах богати приятели, някой може да ми каже, аз ще дам 100 000 евро за една снимка и в един момент аз ще стана много популярен, понеже моите снимки струват 100 000 евро. Тоест, просто ми липсват някакви хора, с които общувам, които имат много пари, не знаят какво да ги правят. Може би ще се окаже след време и те, ако почнат да влагат в мене, тези пари сигурно ще се върнат, защото аз към 100 000 евро пък ще се накъсвам да снимам. Тоест, не че ще снимам много повече, но пък ще имам повече време да си правя някакви неща и ще стана много добър и известен фотограф.
Аз специално за фотографията имам чувство, че има и този елемент го има в голяма степен. То в България, за това е трудно да станеш известен фотограф, защото Джон Кенеди не е живял в България. Ако Джон Кенеди беше българин, нали, може би кой щеше да бъде? Някакъв арменец български, там пловдивски щеше да. Това е идеята, всъщност, може би на фотографията. Ето, на мен ми прави впечатление, че тая мазилка пада, пък на тебе не ти е направила впечатление. Тоест аз трябва на тебе да ти покажа на мене какво ми прави впечатление. Докато повечето хора се опитват да ти покажат на тебе това, което си мислят, че на тебе това би ти направило впечатление. Тоест става въпрос за някакъв, ще кажа рекламен, ама е такова, да, някакъв търговски подход във всичко. Примерно тези конкурси, които се организират, които мене, примерно, супер много макефят конкурсите, в частност на фотофорум, нали? Или пък, нали, някакви там биеналета и не знам как се каже, варненски фотосалон. Защото на фотосалона той няма темата и че там не е интересно, но когато има някаква тема, може да се лигаеш колкото си искаш, но всъщност всеки, колкото и непретенциозно да си пуска снимките, всъщност се опитва да спечели някакви хора, като им дава нещо смляно, това, което те биха желали да видят. Много е глупаво. Вместо да се забавляват и да покажат нещо си, те как го преживяват, те ти дават нещо, което си мислят, че ти искаш да видиш. Музикантите, които са музиканти, и фотографите, които са фотографи, няма разлика. И отново ми се плаче, и сълзите ми напират. Аз обаче стискам зъби, гордостта ми протестира. Изведнъж си заснимаш един застинал кадър, една милисекунда от цялото това време. В този един момент, един застинал момент, ти фащаш целият този живот. Ако хванеш тази вибрация, която има, нали? И тогава се получава най-хубаво. В момента хората правят снимки, както лепят тапети. В смисъл, това е нивото на естетическото им чувство, на естетическото им усещане и на творческата им подготовка. Тапети не се лепят лесно. Да, и снимки не се правят. И хубави снимки, Пацо, също не се правят лесно. Ах, че интересен филм стана. Ти ме разби.